Йо, какво става хора? Аз съм Стойко, тук с мене. Monster BG. И днес, както ще продължаваме видеото на... Не продължаваме видеото, а започваме ново видео на Minecraft. Точно От така. толкова време аз не съм снимал. Не от толкова време, седмица всъщност бях на работа, имаше проблем и сега се връщаме да снимаме с мене, Шайк, Music или там, Bear Music, какъвто и да е там. И снимаме братско оцеляване, нали така? Точно така. Първи епизод на братското оцеляване в Minecraft. И нека да започваме. Преди да започнем, абонирайте се, харесайте видеото, с камбанка се бъдете, споделете го с приятели и коментирайте долу на какво друго да играем. Така че нека да започваме и да видим как ще се справим. Дано да не умираме много. Няма, всичко е наред. Защото преди като сме играли братско оцеляние, преди правихме едно, ама не се получи много добре. Преди много време беше. Ти сигурно си спомняш. Да, спомням си. Ама дано тук да не умираме много. Епа да. What? Така че... До някъде, може би, не се знае почти всеки ден, ако снимаме видео на братско оцеляване. Ако имаме време, иначе пак ще си има видеа. Мислехме на една друга игра да снимаме, но не се получи. Да, не става, Свен Клоп искам да снимаме, ама много проблеми имаше на нея. Да, се изнерихме доста. Точно. И да, хора, аз завършвам по принцип с видеята, но обаче само за сега ще има само един клип в момента. Другите клипове ще ги върна някъде към, другите клипове ще бъдат някъде към септември, защото те заминавам на почивка и може би някъде по седмица се върна. И следващите клипове ще са към септември месец. Нямам планове сега, но ще са към септември, ще почна да снимам много. За сега ще имаме един клип. Сега с него ще имаме един клип тук за през август месец, както миналия път. И точно. така. Тоест... Този път ще бъде по-различно. Тоест... Сега правим първи епизод, така че ще очаквате силно втори епизод вече чак септември месец. Да. Септември месец някъде ще го измислим, там ще го решим. И аз съм решил да почвам сега поредица на гарата на Бамбан 2, след като превратяхме единицата. Да. Съм готов да почна и двойката, да видим. Единицата, както казах, беше много скучна, тъй че дано двойката да е нещо по-добре. Той е играл просто играе много там да... забавата. Направихме и едно видео с моите впечатления за играта. И ще изиграем двойката, след това тройката и накрая четвойката. Да. И след това съм решил да почна поредица на Poppy Playtime и така. Така че дано да стане, но сега си продължаваме братското оцеляване. Нали тъй? Да. Трябва да се вием много дърво, да може да си направим къща. Да, събери. Ще не трябва. Не сме снимали двамата от много време. Последния клип, който не знам, не си спомням какво снимахме последния път. Играхме по-плей там в Roblox. Да, играли сме това, играли сме Minecraft, помня първото оцеляване, как беше. Той каза, че трябва да се направя камък, бе. Да си направиш камък, не? Как така? Не съм взел чумът за камък. Аз го взех. Аз забравих, се сетих. Абонирайте се също и за Теодори да не забравяйте, защото и той качва видео, но не винаги. Преди го си спомням как качваше всеки ден. Ами да, но понеже като почнах работа, всичко беше идеално, нямаше пиене, но после стана един проблем и реших да съм махнал там и тогава след това нямах много време да снимам.
тъй като имах други работи да върша след това. И сега и ще, както знаете, сега намерихме време да снимаме. Да. И може би по същата седмица отторник някъде ще заминавам някъде на почивка, както ви казах. Някъде на далеч. И най-вероятно ще снимам някъде към септември, вече към септември след нещо като лята вакансия беше да снимах. Към септември месец ще се завърна. И ще го измисля там. Даже може да продължим поредицата на Vice City. Както знаете, продължихме с поредицата на... знаете, още работя по поредицата Vice City, обаче ще трябва да го измислим кога ще почнем. Така че мислим да продължим поредицата Vice City през септември и да стигнем до финала. Както се вика. А пък тази поредица ще е паузирана за малко и септември месец може би ще се завърнем. И тази поредица ще работи, но ще снимам на Vice City за сега, защото трябва да се продължи да видим какво става по-нататък. Още малко имам до края. Предишния епизод беше преди като почнаха, при почването ми на работа. И така е. Ти къде отиде между другото? Кое? Къде отиде? Аз съм тук до... Как се вика? До една пещера съм тук. Трябва да намерим и овце, защото става Да, ще вечер. намерим задължително. Гледам, За става там, вечер. както викаш. Дано да не умеем още първия ден. Няма, спокойно. Не се присъединяй. Това тук е нищо. Да. И да. Дано да може да я продължим септември, видяхте, септември месец поредицата. Абе, ще се види там. Малко риба се бем тук. Също може да пишете в коментарите какво да правим в... И тук, като седих за вода, в Геш ни излезе нов апдейт, който можеш вече да дишаш под водата, без да умираш или нещо такова, което е много странно. Между това аз вече се бягат към Геш и почнах Хонкай. Играта ми се струва повече по-интересна и по-забавна. Така, трябва да търсим и храна обаче. Да. Искам да тръгнем натам, да видим какво ще намерим. Защото ни трябва храна, трябва ни Аз овце. ям една риба тук. Да, ама... Трябват ни овце. Аз ще я пазя за мен си ще я пазя. Овцете също трябва да намерим. Ние не съм играл Майнкрафт от много време, малко я забравих. Тук има кокошка. Защото нещо много ми доскоча тая игра, защото едно и също правиш. Ама викам Каквото става. Каквото пожелая такова ще се намери. Не винаги една игра. Така, намерихме си кученце, но обаче за тебе нямам кукъл още. И крипър! Уби кучето. Да не умре. Кучетите му нападаха. Остей ги, те... Ауч! Идва насам. Идва насам, че трябва да търсим Аре. овце. Аз не виждам овце за сега. Усещам, че тази поредица ще е забавна. Не се знае, може да стане, да ви казвам. Тук има такова. Зомби. Да намери, бе. Гадно зомби. Чудовище! Намерих. Това. се. Тук имаше още едно, ма къде отиде? Също Също ако чувате някакви външни звуци, съжалявам. Кое? Викам да не се чуват някакви звуци само. Гадни. Да. Сега те изгубих там между другото. Тук съм. Така и си. Намерих другото прасе. Да. Така, давай да търсим овце, защото сега не ни трябва много храна, повече ни трябва овцете. Аз съм си увеличил братница. Добре. Тук има още такова кокошки. Ще ги убия, защото и те дават храна. Да. По-малко. Така... Най-важното е овце да намерим, защото иначе няма как да си направим легло без тях. Да, бе. What?
Ей, тук има тук е много О, гадно. фак! Идвай насам, идвай насам. Добре, аз Стеги. съм малко с тях. Ето овца. Магаре! Само една. Идваш ли? Да не се Да. занимаваме с тия. Ето още една овца. Ще я за мен аз. Ми хубаво, ай вземи я ти. Аз ще търся Тя други. оставя за мене. Ай, там има още една. О, Само... шит! Какво стана? Бягай, бягай. Шит! Шит! Айде, овцата я изгубих. Тя е долу. Тук е мина между другото. Може Да. да се покупаем малко. А трябва първо да... Да е такова ми. Да, спокойно. Everything is fine. Така. Браво. Добре, още една вълна ми трябва, обаче де ще вземем. Добре. Тук долу малко е опасничко да не вземем да паднем и да умеем. Няма проблем. Има още една овца. Чакай, имам ли? Има един Нищо паяк няма. там. Фак. Ауч. Така, я взя. Оу! Леко ударите, бе. Аз съм на малко чай. Знаеш какво, аз ще такова малко ядене. Аз съм на малко. На едно сърце съм. Но поне имам повече храна. Това не ми трябва, това не ми трябва. Тия саплинги също не ми трябват. Така. Между едно време този таг има път в Minecraft Bedrock. Какво? Като я хапнеш директно от ти взима демидж. Между другото. Също не ящи елно малко там на паяк. Не ящи окото на паяк, защото ще стане... И отровния картоф не яще. Виждам нещо там свети, бе. Това дали е? Това е лава, нали? Да, това ще е лава. Лава е. Защото село така сложено. И Ние трябва да мием... Село ще е забавно. Ще се радвам да има някакво село тук. Съмнявам се тук да има зомби. Такова село. Зомби да има. О, не! Само не и това. Само не и джунгла. Не, това не е джунгла, окей. Идваш ли къде отиде? Папагали! Да не умеем. Слава богу, слава богу, че. Слава богу, че ще трябва да ти мъкам да ме телепортираш. Ето. Давай. Не, защо джунгла? Мразя джунглата. Какъв плей има джунглата? Не съм много бе. Аз обичам джунгли, аз обичам всяко без значение на биома. Давай, Каквото аз ми се иска да намерим едно село. Едно село да намерим. Да, спокойно. Ще е хубаво. Аз обичам селата. Тъй че... Какви са тия гад... Айде, чупим са брадвата. Който се чупи кирката? Брадвата. Браво. Ако е кирката, вече проблем. Бе, чупи с такова, с ръце или ми чупи с инструменти. Че не е приятно с инструменти. Аз... Айде бе, защо не мога да скоча това? Аре бе! Айде бе, Давай! колко е Аз се голямо качих вече това горе. нещо? При тебе се качих горе. А ти пак падаш. Ой, чакай. Тя е тук сега. Слънцето изгря. Това е окей. О, супер. О, овца за мене. Защото... Има проблем. Не овцата. По-долу. Още едно вълна ми трябва за такова. Айде бе. Вземи Добре. той. Ще намерим друга, аз сега ще си направя едно легло. О, ето още една. Тъй, ето вече хора имаме легла. Аз все още нямам легло, но ще събера. Чай си направя през това време. Оу, шит! Да идвам ли да помагам? Идвам. Хелп! Готови. Така. Чувам и скелет обаче.
Аз бързо си направя едно легло, че да не стане малко, че да не стане... Хубаво е да имате легло, защото иначе може да ви убият. Да. И да... Не! Ръка. Не, крипър! Внимавай! Той ма следва мене, тъй че. Добре. Така, ще Готово. атка. Те крипарите, готов ли си с леглото? Да. Давай да лягаме. То с... То... Нищо, кай по-бързо ще стане. Да, сутрин. добре, така. Еми хора, оцеляхме първата нощ. Чакай, не ми... Чувам някакъв скелет, обаче умира някъде. Давай да тръгнем да търсим село. Добре. Идваш ли? Тук има някаква дупка, дали ще има... не, съмнявам се. Що не копаем, бе? Ела, остай. Трябва да намерим някаква по-голяма дупка. О, тук има кол. Вземем кол. Направо малко да почнем да копаме. Не, бе! Виж го сега как ми взима кола. Чай, аз сега не как ми тема. взима кола. Якото е, че кола дава XP, ама... Преди не знам, Да. май не даваш преди когато... Дава XP. Доколкото си спомням, преди като съм цъкал Майнкрафт, старите версии не е давало. Не, давал пак става. Как се правиш той човек? Преди Застана 12 пък, бе. точно. Той човек правих. 12 точно направих за Той всеки човек. случай. И те са важни. Да, учи направил търче, бе. Тъй. Сега само да видим колко снимаме, защото да не стане много дълго видеото. Добре 16 минути, още малко. Да, трябва да не е дълго, защото аз като правя Minecraft видеа ги правя по 1 час. Не знам защо, защото искам и да се разбира си да правя къща и какво е друго, така много време губя. Тук много гадно може да се притепим, тъй че Защото ще правя полека. някакво Minecraft видео. Ако ще правя Minecraft видео, ще е поне няколко минути там. Виж кой има тук, бе. Не става 1 час като някакъв филм. Като филм. Чакай, продавам, че съм на половин сърце. Идваш ли? Така, Така. Супер, че оцеляхме първата нощ. радваме се. И аз радвам. Всички сами, че взяхме първата нощ. Дано да оцеляваме повече, тъй, да не умираме. О, тук има. Но за сега сме топ-топ. Да. Как Не се ще вика кажа топ-топ, какви аз са тия селяни тук вътре. Селяни? Не, прилетяха ми са селяни в дупка. Да, една селен дупка. Тъй. Селен дупка, моя паш ще изплаща яйца. О, уици, това. О, тук има кокос. О, тук, най-сетне. Май. Го Какво е намерим. там, бе? Виждам дини! О, не ми казвай, че това е... Не, това не са дини, бе. Не, дини са. Тук може... Хубав хълм. Тук може да вземем ни дини, ела да вземем ни дини там. Виждам. Да, бе, ще вземем. Но не, дай наближаваме, там село. Село, бе. Гледай какво има от любимото ми. От кое? Шиповете. Не беше Аз ще ли взема ти любимо кристалите? Кристали и шипове там всичко. Чай, че щях да тръгна да стоя с крафтинг Тия тейбъл. между са много полезни за моята къща. Имах една къща в съна на един приятел. Тоест на кашата имах там в неговия сън си бях направил такава къща. Такива шипове. И някакво си бях направил цялата и така да изгледа по-странно, по-опасно някой да не приближава. Хубаво е. Какво става? Я им взел ли съм Тук има още овци. колкото са... Добре. Хубаво сме. Да отидем да вземем Да. тия дини. Къде бяха тия дини, бе? Заеби ги. Сега пак те изгубих. Аз съм горе на планината. Чакай, идвам. Идвам. Тая дупка тук, бе. Не си горе на планината, аз те виждам никъде. Горе на планината съм. Чай, ти да не си отвъд там. Горе на планината.
Чакай ли сега? Ти от коя страна се качи? Майта видях. Има село! Да, бе. Намерих село! Не се бавам. Чай, къде е това? Чай, ти май си тръгнал на тука. Взема още него. Селото в гората не е или не? Не, Не е горе на хълма е. Хубаво, сега ще долазя. Виждам го. Идвам. Може да се настаним там. За сега. Излезете ме за малко. Тук има хубави. Ало. Да, там съм. Не се е прибрал. Ай. Yes. Намерих и такова. Ако Тук може да пусне. вземем хляб. Звъннаха ми по телефона. Може за Как? сега Защо тук да събрал живеем. всичко, бе? Имаше една каска, едни панталони и 5 емералда. Много са драта като те в някое село. И честа да е изпразнен. Това село много гадно е. Знаеш какво е Гадно на е. гъми? Виж къде е чак другите работи, чак там долу. Има и долу, бе, чакай долу да проверим. Внимай, че тук има дупка. Има и такова и... Кажи ми, че има от ония големите къщи да мога да живея аз там. Големите. What? Не, Готово. как беше оная голямата къща? Мисля, че е онова там. Тук има чест със Има сигурност. видите ми камбани. Вземам само емералдите, сега не ми трябват картофи. Тук пак ще има някакви дрехи. Има хляб. И емералди. Супер. То скопо, да. Има бял кон. Ужас. Аз майка. Какво има бял кон? Има картоф. Няма ги от тия къщи яките. Какво има? Тук си обрал, значи, В ета къща не е зле. За живеене. Май. Да. Аз май се настаня тука. За сега. Три бели коня. Всъщност това не го ще пуста. Всъщност на втори етаж. Още картофи. Да, за сега. Аз напорих си стоя инвентара с всички глупости. Начем тук администрацията тук, каквото и да е. Аз за сега тук ще се Аз много настаня. кметството. Намерих се аз вече къща между другото, да се настаня. Тук ли ще спим? За сега тук ще се настаним, иначе Окей. по-нататък. Обаче трябва да се намеря... Ячка ще дойда при тебе. Що при мен то няма да има място. Я да видим. За двама ми. Освен мой такова ми да мрътне. Можем тук на втория етаж горе. Аз се кача на горния. Опа. То няма как стои. Чакай. Не е сдърт. Сега ела. Чакай. Не, чакай. Ето. Всичко е наред. Иначе тук може да го направиш. Ще махнем долу и виж. този балкон. И този каблстон. Не, този каблстон няма го махаме. Защото ще стане мързало. Просто... Ще го направим малко по-така.
да е повече. Може да си направим нещо тук. Или пък аз мога направим и така. Мръдни малко. Тук вратата обаче ще се вижда, ама нищо ще го правим. Да. Така. Тук какво може да сложим горе? Обаче не ни трябва две врати. Трябва ще я махнем. Да, бе, тук трябва и тук отгоре да го направим. Обаче как ще го направим да се качваме? Така. Чакай! Има ли голем? Не, виж. Има ли голем? Не. Тия селяни обаче причат. Така че... ще е хубаво да се махнат. Ето още един. Ще трябва, няма как. Само голямо да чуе. Той голема не може да влезе тук. Или доколкото знам, голема няма как да разбере, че сме ги убили. Защото трябва да са до нас трябва да е. Той ще ги кара ли му тук? За сега тук ще се настаним, дано да стане. Още го мислим там. И ще направя малко така и отгоре. Тъй. Това прибирам. То скилим за какво не ми тея. Пък по-нататък вече наша къща. Така. Това може и да са... Я искам да пробвам нещо. Това може и да се поставя тъй. Може бе. Е така хубава градинка. С бамбук. Така. Хора, мисля да спираме с първи епизод. За днес. Ела сега тук вънка да направим аутото. Тъй. Ти ли ги сложи тия тук? Да, аз ги сложих. Аха. Ела тук да направим аутото до къщата. Добре. Само стой. Само искам да го правя тук едно нещо. Тук искаш ли храна? Има 5 такова. Слагай всеки случай. Дай ли пък ми дай. Толкова го прибирам. А ти какво направи горе между другото? Какъв този чест тук, бе? Та ще го направим в другия такова. А този чест за какво е? Да. Имам идея, тук ще слагаме дървото горе. Слай го. Служи си и дървото е тук вътре. Може ти да сложи твоето да го сложиш долу, пак моето горе, трябва да се знаем кое е. Кое легло? Може така. Не леглото ми няма значение както е. Може да го сложиш горе. Леглото ли бе? Чай. Сложи още едно легло тук. За всеки случай. Давай. И тук ще сложа малко мивки и тук. Обаче нямаме вода. Дай да правим аутото. Сложим и слагаме звънеца. Готов ли си? Така. Да. Благодарим, че гледахте и ще се видим вече в следващия път. Така че, чао и до нови срещи. Чао! Абонирайте се, пишете коментари, харесате видеото, споделете го с приятели, алете се кабанка задължително там, не е задължително, както се решите. И довиждане и до скоро. Чао. Чао.